Сега пореден черноморски казус, плажуващи и концесионер на бунт срещу паркинг на плажа Силистар. Защо посетителите плащат по 5 лева, за да оставят колата си в гората? Искра Румова, наживо от защитената местност, за какво става въпрос? И как изглежда всъщност Силистар днес? Здравейте, това зад мен е прочутия плаж Силистар. Може би знаете за девствената му природа, за водните костенурки, които тук могат да бъдат видяни в устието на реката. Обаче трябва да разочаровам зрителите, защото който не е идвал тук и очаква да заваря едно девствено кътче, уви, вима заведение на плажа, виждате, той е достатъчно усвоен. А ябълката на раздора е паркинга, който се намира само на метри от този плаж и е единствения начин да бъде стигнато до него. Тук са автомобилите. Всеки ден тук паркират буквално десетки автомобили. Концесионерите и всички плажуващи са гневни на този факт. Аз предлагам да чуем какво ни разказаха днес, когато дойдохме тук. За да се насладиш на едно от най-екзотичните кътчета по Южното ни Черноморие, трябва да платиш за паркинг. Пристигаме и взимат 5 лева за да дойдем до плажа. Защитена територия, което е абсурдно. На базата на какво? Никъде няма информация коя е фирмата, стопанисваща паркинга, а срещу 5 лева на всеки се дава билетче. Касов апарат тук ще ли да имат чак след 21 юли. Колко билетчета средно продавате на ден? Имате ли представа? Не, никой не ги бъде. Гледам, че за доста колите. Няма много, госпожа. Независимо от това, че времето е най-хубаво днес. Малко е странно 5 лева първо цената. Айде да оставим цената, ама е в гората. На кой е гората? И на кой отиват парите? В смисъл при кой? Има три подхода към плажа, два от които са общински пътища, третия е създаден от тях и влиза в частен терен. Ето този и този, за които те имат съгласувателно писмо от РИОС, но ние не знаем да имат разрешение за извършване на търговска дейност от община Царево. Реално погледнато, нито един турист не може да дойде до плажа, без да мине през техния път, който те са направили към плажа. Общинските пътища са заградени, за тях също се събира такса за преминаване. Как го наричате това вие? Ами това е рекет. От фирмата признават, че в паркинга имало общинска земя и други имоти. Забелязваме, че се развива и търговска дейност. Вие сте се споразумяли с собствениците на тази земя, че ще я ползвате за паркинг? Да, ами те са дали към фирмата, разбираш, и фирмата вече се работи, го вява за правник. А пак цената, която е, цената, че той може сега направи 20, който иска да дойде, да заповяда, който не иска, няма да дойде. То до тук май трудно се идва без кола. Да, но то няма никакъв превозчик. Това нещо би трябвало да е свободно. Да може човек да си паркира колата където иска, защо насякъде има такси. Питаме за паркинга в община Царево. Оттам обещават да проверят давали ли са разрешение за такава дейност. Съобщават, че са извършили и проверка на място. За резултатите от проверката не ни уведомиха, но имало констатирани нарушения и за тях ще ли да бъдат уведомени НАП, екоинспекцията и природен парк Странджа. Продължаваме да следим тази тема. Благодарим на Искра Румова за информацията.